Здравейте, четящи! Аз съм Стефи и в днешното видео ще ви разкажа за 18 факта относно книгите и четенето, които вероятно не знаете и които надявам се ще ви изненадат и ще ви бъдат интересни. Чудили ли сте се всъщност колко време на ден или на седмица или на месец отделят хората за четене на книги? Истината е, че средностатистическият човек отделя по около 6,5 часа на седмица за четене на книги. Моля ви, пишете ми отдолу в коментарите, че вие сте от хората, които отделят повече часа за четене седмично. 475 часа е средното време, за което всъщност един писател може да напише цял роман. Чудили ли сте се къде по света се намират хората, които не просто четат най-много книги, но хората, които купуват най-много книги за себе си и за близките си? Истината е, че според различни проучвания най-посещаваните книжарници се намират в Невада, Мисисипи и Тексас. Какво правите, когато влезете в книжарница и дадена книга ви хване окото? Всъщност, отново според проучвания, средностатистическият читател отделя по 8 секунди на предната корица и 15 секунди на задната корица. Има логика, нали? Защото все пак чете анотацията. Затова, както винаги съм казала, анотациите са задължителни и винаги ще бъдат добре приети. Половината от продадените към днешна дата книги и навсякъде всъщност се купуват от хора, които са над 45 години. Моля ви, хора, всички, които гледате този канал, мисля, че е време да обърнем тази статистика. И сега нещо много любопитно. Кокошката ли е първа или яйцето е първо? Жени ли четат повече или мъже четат повече? Според проучванията, познайте кой има превес. Моля да пишете отдолу в коментарите, чакаме точно 3 секунди. 3, 2, 1. 68% всъщност от четящите в глобален мащаб са жени. Има ли случай, в който книгата ви била недостатъчно интересна, дори да кажем скучна? Отново според проучванията, 18-та е фаталната страница, на която читателите губят интерес и всъщност на точно страница 18 решава да затворят книгата, ако не им харесва. А дали сте се чудили всъщност астронавтите какво обичат да четат? Библиотеката на НАСА ни разкрива и интересни подробности от именно предпочитанията на астронавтите, а те са именно Повест на двата града на Чарлз Дикенс, 20 000 левги под водата на Жул Верн и Лондонските мостове на Джеймс Патърсън. Според американските проучвания, децата, които са се научили да четат до трети клас, много по-рядко попадат в затвора, отпадат от училище или имат проблеми с наркотиците. Така че определено призовавам всички родители, обръщайте внимание на това дали децата ви четат, но не просто да им го казвате, а давайте пример. Четете вие, четете при тях, четете на тях, така гарантирам ви и те ще се обичат книгите. Смята се, че ограничената грамотност струва на бизнеса в световен мащаб над 20 милиарда долара годишно. Чудили ли сте се откъде всъщност идва тази прекрасна думичка книжен чеви? Всъщност това е истински термин и той е наречен на едно много сладко малко насекомо, което се храни с лепилото, с което се залепват кориците на книжките. Да си поговорим малко повече за Нобеловите награди. Всъщност, знаете ли коя е страната, която е печелила най-много Нобелови награди? Тръща се, мисля, че ще ви изненадам. Всъщност става дума за Франция, която е печелила точно 15 пъти. 15 пъти! Виждали ли сте Тома Властелинът на пръстените? Предполагам всички знаете как изглежда и колко е огромен. Знаете ли, че Толкин всъщност го е написал абсолютно целия на пишеща машина, пишейки само с два пръста? Никой не знае защо, никой не знае как, може би никой не знае за колко време, но на два пръста това огромно сътворение. В полският град Тужин властите забранили мечопух. Да, забранили са го да се чете, защото според властите, според правителството, мечопух бил с
неподходяща сексуалност. В повечето кадри се показва гол, независимо дали става дума за илюстрациите в книжката или изобщо за филмчетата. И като цяло явно бил доста неприличен и не искали той да се показва на децата. Проучване от 2013 година показва, че 18% от хората в глобален мащаб никога при живота си не са прочели дори една книга. 451 градуса по Фаренхайт наред. Предбори, чудили ли сте се всъщност откъде идва името? Всъщност 451 градуса е точно под температура, при която се подпава и изгаря хартията, но не по Фаренхайт, а по Целзий. И всъщност авторът обяснява, че човека, който го е консултирал, който е бил специалист от пожарната безопасност, някак си се объркал. Учени са установили, че хората, които четат поне по 30 минутки на ден, всъщност живеят 2 години по-дълго от хората, които не четат изобщо или четат просто вестници, списания, интернет статии. Така че, моля ви, наистина четете книги. Не знам дали ще си удължите живота, но определено ще повишите своята интелигентност. Изново се връщаме на Нобеловите награди. Дали сте се замисляли, има ли българин, който е печелил някога този достоен приз? За съжаление няма такъв, но слагаме едно но. Имало е номинирани, това са Елисавета Багряна, Пенчо Славейков и Иван Вазов. Също така Елиас Канети, който е носител на Нобелова награда, е роден в България. Надявам се нещата, за които ви разказах в това видео, да са ви били интересни и любопитни и наистина да сте научили нещо ново. Благодаря, че останахте до края. Ще се видим в следващото видео, а до тогава се усмихвайте повече и четете!